Здравейте! В това видео ще ви покажа как бързо и лесно да премахнете изолацията на електрическите кабели, преди да направите заустване в улстър клемата или спайк връзката. Има много клещи на пазара, които се предлагат за оголване на кабели. Те биват с различни захвати: челно захващане, странично захващане. Има едни приставки еднорамени, които дърпат и цепат кабела за оголване. Има ефтини варианти, има и скъпи варианти. Ефтините варианти, разбира се, са за много кратък период на употреба, тъй като бързо дефектират. Но пък ако имате да правите нещо много дребно, много лесно, може да си ги вземете. Ако искате обаче да се научите как да го правите по всяко време с тези клещи секачки, а сега ще гледате в това видео как бързо и лесно става. Най-трудният вариант е да оголвате многожилен кабел. Защо е труден? Защото може да прекъснете жилото, което е съставено от много наброй малки жила. Става последният начин: с леко притискане от всички страни и прихващане. Много лесно и бързо пада външната изолация. А още по-лесно пада и вътрешната. Ето така. Без да прекъсвате кабела, без да премачквате изолацията. И след това много бързо може да го излъчвате към всяка една улстър клема, била тя обикновена или пък ваго клема. По този начин. И вече имаме здрава връзка. Другия кабел, това е мек кабел ШВПЛ, Б се казва, с двойна изолация, плосък. Другите кабели, които са по-разпространени, са твърдите кабели. Те са тъй наречените ПВА-та, като биват мостови, т.е. като този. Ето това се нарича мост между тях. СВТ, черните с допълнителната изолация, черната, която е с UV защита. Имаме и така наречения ШВПС, който е с няколко жила вътре, в случая 3, и с кръгла външна облицовка. Мостовия кабел е още по-лесен за работа с тези клещи, като се прави следното. Така, и се маха изолацията на единия и на другият проводник. Тях също може да си ги зауствате с ваго клемите или с класическите керамични или ПВЦ клеми. ШВПС-то е малко по-претенциозен като вид кабел за оголване, защото има дебела облицовка отвън. Малко е трудно да го направите по този начин, затова го правите с едно макетно ножче, като лекичко и внимателно, без да натискате много, срязвате външната изолация. Ето по този начин и след това я вадите. Разделяте ги кабелите. Връзването при тях е. Този кабел е винаги за зимяване. Тези двата фаза и 0. По същия начин оголвате и съответно са готови за заустване или за спайк на връзка. Като за спайк връзка, разбира се, трябва да си направите по-голямо оголване на кабела и вече си редите всички останали клеми, за където искате. Ето така заостряте ъгълчето и клемите се редят. При ваго клемите, това е при тях, че на всяко, тук вътре има мостче, и затова за всяко кабелче има отделна клема. Ваго предлагат и прави такива клеми, където няма възможност да се сложи тази. Се слага правата, тя е малко по-дълга и става по този начин. И сме готови. Продължавайте да следите канала ни, където обясняваме сложните неща на разбираем език.